Здравейте хора, аз съм ApoBG и днеска ще играя в един сервер. Нека влезнем. Така. Добре, ще спра клипа, за да си напиша паролата и ще дойда. Тук съм. Да. Ето това е сервера, в който играя. Тук съм се приветнал от честовете. И имаше един мой приятел, то не имаше, ами има един мой приятел, който играе с мене, но в момента не е тук. И ще ви покажа тук моите работи. Да, имам Match Hardness 2, Breaking 3, имам тук два такива. И ще ви покажа откъде може да си ги направите. Имам, нали, ще ви дам и IP. И вижте тук, като си направите броня, може да си направите на Breaking. Вчера, по-скоро днеска, без да снимам, това ще е първи епизод. Намерих спаунер и събрах мостолна. Имам някой на спауна фърли 64 Golden Apple и аз казах, нещо па да не си ги взема. И си взех. Да. Така, сега имам един хляб, нямам все още ферми, тук нямам абсолютно нищо. Ние от днеска играем с моя приятел. И... лагна. Яко лагна. Така. Сега ще направя трапдор. Така. Ако чуете много звуците, сега ще намаля. Така би трябвало да не ги чуете толкова много. Да, ето тук. Сложих трапдора. И все още не е станал вечер. Денде. Целия съм златен, защото не искам да си бъда рабораната. Те ни ограбиха по-скоро. Ей, там не е къщата. Виждате ли, оно е там? Нямам Optifine, не мога да ви покажа.